Има да. И ще се покулим, нали? Нали то си е пълно. Ами то си тук се прееба малко. Мисля някакъв да се взема сега за 400-500 лева максимум. Ами не, аз се смирям. Аз направо ще прекратя дълго ми. Ти каза да ще прекратя направо да говоря, че се запиша на нещо. Моето ме так сваля. Аз съм лоялен клиент, аз съм 4-5 клас на Global човек. Сменил съм само два номера. От 4-ти клас ти казвам съм на Global. Майкап да се правя. Лоялен клиент и ти телефон не ми подариха. Да, не ми подаряват. Виж. Моля, виж. Дай. Как казва? То се е съсвърил. То с как се това? Напълно са, брат. Моляс. Статия казала. Много красиво. Наводнение по Варненските улици. Сега. Маш. Първата вълна. Тук човек сега какво е. Ей сега. Човек се за моите кой, Давай ние тук живеем на завода с Мария. Точно на този завой. Няма много. Тя се оттеква. Тя се оттеква, братле. То сега няма. Тя виж там какво виж. Знаеш колко вода се събира? При порой направо става страшно. Не съм видал такова нещо, що се О, гледай тук! Пегас! Да. Какво да намокрим? Моля. Снимам. Внимай, момчето. Шока е да това как разкъмва. Той то с Мерцедеса се снима. Много добре. Маляло е доста. На плаж. Нищо такова, нали се изкъпахме? Поиграхме в футбол, поиграхте в футбол. Много готино беше. Страшно. Сега ако е цял ден, ще още по-добре. Вярвам какъв плащ направо направи. Да, си имаш няма. Аз исках да уча да се топна полето. О, какво ти нещо работи? Коли бе, човек? Гледай. Си пеш. Красиво. Нещо. Тук братле се излива отгоре. О, виж. Мале. Тук виж колко само да има нагоре. Само един съм забрал, знаеш какво ще е? Чух нещо. Аз такова нещо не съм виждал. Ти сещате ли са на моля на завърху вода? Там пък останеш. Нам направо брат аквапланик. Смятай на острова хубав път. Колко е хубав. Трябва да е. Първокласен. Да е по-напред такова. Изкарай от ляво, ако искаш през чама направо я снимай. Изкарай. Повече ще ти кажа.